Нека ви представим Георги и неговите приятели. Те разпознават пикантните ядки Пейман Карашим Шек само по аромата. Люти ядки и перфектен пикантен вкус. Това е Пейман Карашим Шек. Георги и неговите приятели са винаги заедно с пикантните Пейман Карашим Шек. Не бихте разбрали удоволствието на Георги и неговите приятели, без да сте опитали пикантните ядки Пейман Карашим Шек. Пейман Карашим Шек. Ядки страшно вкусни. Опитайте!